Здравейте! Вие сте с информационният блог Бъдете здрави! Надявам се, че сте се починали добре през уикенда и сега ще останете в продължение на 2 часа с нас. Днес ще ви представим по какъв начин времето влияе върху нашето настроение. Ще видим и влиянието на антибиотиците върху човешкия организъм. Също така ще видим и предстоящи събития на Медицинския университет. Но преди това, нека започнем с факта, че днес, 24 ноември, е Световният ден на танца. Терапията с танц се нарича хореотерапия. Средновековните италианци са използвали танца в помощ на хората, които са били ухапани от тарантула, например. По време на ритуала, наречен тарантанизъм, музикантите свирели на китари цяла нощ, а жертвата на паяците танцувала до припадък и след няколко часа се събуждала здрава. Терапевтичният танц е един от направленията на хореотерапията, произлиза от старинни племенни танци. Някога те са служили за интеграция на племенната общност, за наделяване на страха в моменти на жизнени кризи и големи промени, за натрупване на енергия преди борба или лов, за молитва и лечение. В Древен Египет хората танцували на подгребения, за да гарантират доброжелателността към починалият човек. Ритуалните танци, свързани с магия и врачуване, и до днес придружават различни ритуали на племена в Австралия, Океания, Африка, Азия и Южна Америка, които чрез тях се опитват, например, да предизвикат дъжд или да спечелят доброжелателността на духовете. В Индия пък танцът служи за постигане на вътрешното успокояване и медитация. В някои племена танцуват всички жители на селото, като в други обаче това е привилегия само и единствено за магьосника. Танцът винаги е бил идеалната форма за диалог. За разлика от езика, той е разбираем за всички. Днес лекуването с танц отново започва да се прилага. В САЩ през 1940 година танцорката Мериан Чейс е основала така наречената терапия с танц и движение. Dance Movement Therapy. Това е второто направление на хореотерапията, която се е използвала главно в психиатрията с цел изграждане на контакт с пациентите, които не могат да общуват вербално. Според Американската асоциация по терапия с танц, терапията с танц и движение означава психотерапевтично използване на движението с цел физическа и психическа интеграция на човека. Тя признава съществуването на комплексни взаимоотношения между ума и тялото на човека, приема, че психическите състояния се проявяват физически, а именно в мускулно напрежение, начин на дишане, стойка, динамика на движението. Но също така и че взаимоотношението между тялото и психиката е двупосочно. А именно, не само психиката влияе върху тялото, но и тялото детерминира психиката. Хореотерапията се прилага индивидуално или групово. В психиатрията при страдащите от психози, аутизъм, неврози, мании, зависимости, смущения в храненето като анорексия и булимия. При хора с смущения в ученето, в психоонкологията, особено в терапията на жени с рак на гърдата и яичниците. При хора с психоастматични заболявания, астма и други. При хора с синдром на посттравматичен стрес, жертви на насилие. Хореотерапията има особено приложение при хората, които обикновено избягват изразяването на чувствата си или изразяват емоциите си по някакъв неадекватен начин. Тя е полезна също така при хора, които изживяват емоциите си по толкова потискащ начин, че вербалното им изразяване става невъзможно. Хореотерапията е начин да се справят с проблемите си хората, които изпитват постоянно напрежение или блокиране на определени части от тялото. Изживяването на травма, свързана с тялото, като насилие или осъкатяване, а също така и изпитване на невъзможност за близост или физически контакт с друг хора, с
също може да бъде решен с хоротерапия. Този тип терапия с танц се използва от хора, които изпитват емоционални проблеми, вътрешни конфликти или голям стрес, а също така и такива, които искат да подобрят имунитета си в интерперсоналната комуникация и саморазбирането. Терапевтичният танц се характеризира със съчетаването на елементи на танц и музикално-физически упражнения с цел постигането на психологическа и обществена полза от участниците. Обикновено се прилага във форма на групови занятия, особено често в работата с деца. Също като профилактика с хора с смущения в когнитивните процеси и с инвалидни лица. На занятията се появяват танци от различни култури, танцувани в кръг или по спирала, с различни стилове и различни терапевтични цели. Е тогава, хайде да танцуваме!
Когато креативността, стремежът към съвършенство, желанието нещата да се случат по най-добрия възможен начин, стъпят върху непоклатимите основи на традиция, мъдрост и опит, тогава се постига обществено признание и лична удовлетвореност. Медицински университет, професор доктор Параскев Стоянов, Варна. Символ на престиж, качество и бъдеще. Мултинационално академично семейство на студенти от над 40 страни от всички краища на света. Медицински университет, професор доктор Параскев Стоянов, Варна, е едно от най-реномираните висши учебни заведения в България. Предоставя на своите възпитаници качествено обучение, стаж в акредитирани здравни заведения, а дипломите с емблемата и името му отварят широко вратите за младите лекари в целия свят. Здравноосигурителна вноска. Размерът на здравната вноска е 8%. Тя се поделя между работодател и работник в отношение 60 към 40. Вноската се поема от държавата за деца, пенсионери, социално слаби и други групи хора, посочени в член 40 алинея 3 от Закона за здравното осигуряване. Когато задължението за внасяне на осигурителни вноски е на работодателя или на друго лице, невнасянето им не лишава човек от правото да ползва услугите по линия на здравната каса. Здравноосигурителната вноска на самоосигуряващите се лица е изцяло за тяхна сметка и е в размер на 8%. Когато лицата започнат да се осигуряват сами, трябва да подадат декларация за това. Здравноосигурителните права на самоосигуряващите се лица се прекъсват, когато те не са внесли повече от 3-месечни вноски за период от 36 месеца. В такъв случай те са длъжни да заплащат оказаната им медицинска помощ. Човек може да загуби осигурителните си права за един месец, ако не се е явил на годишния профилактичен преглед, който е регламентиран в националният рамков договор. Запитвали ли сте се, защо когато сте били малки, сте рисували слънцето с усмивка, а облаците обикновено намръщени? Искам да ви кажа, че това в никакъв случай не е било случайно. Всъщност има особена връзка между времето, което е навън, и нашето настроение. Метеорологичното време е съвкупност от природни явления. Него няма как да контролираме, въпреки че през последните години жителите на тази планета, хората, оказваме огромно влияние върху него. Времето е един от факторите обаче, който определя определено нашето настроение. Бих попитал аз, обръщали ли сте внимание как се чувствате или какво настроение имате, когато времето е облачно или грее слънце? Ако не сте, време е да го направите.
Трябва да обръщаме внимание и на факторите, но не и да им повлияваме по някакъв начин, тъй като после това ще се отрази върху самите нас. Нека ценим и пазим това, което ни е предоставено, защото после ще съжаляваме, а връщане назад няма. А ако можеше настроението ни да определя времето навън, нямаше ли да бъде страхотно? Всъщност, когато ни се ходеше на плаж, навън щеше да става слънчево времето и това много щеше да ни харесва. Нима ще оставите времето да контролира настроението ви? По-добре покажете му кой е шефът. Излез и отвърни на облачното и мрачно време с усмивка. Видя ли? Няма нищо сложно в това. Просто не позволявай на метеорологичното време да прави плановете вместо вас. Можем ли да използваме времето като лечител? Разбира се, нали именно то повлиява на настроението ни. За да може да подейства, е нужно спокойствие, освобождаване от напрежението и отваряне на сетивата. Настроението е емоционално състояние. То има както позитивна, така и негативна валентност. Има толкова много неща, които му оказват влияние. Метеорологичното време е едно от тези много. Колкото и да е потънал в размисли човек, не може да не забележи какво е времето навън. Настроението се разпространява, а настроението оказва влияние върху поведението. Времето е един от основните фактори, който повлиява на настроението, но това не означава, че ще бъде основателна причина всеки път за лошото ни настроение. В следващите минути ще разберете какво ще бъде времето през следващите дни. Независимо каква е прогнозата за времето, обаче, усмихнете се! И през следващите дни ще преобладава облачно време. Във вторник ще превалява дъжд, ще духа умерен, североизточен вятър. Минимални температури на въздуха 6, максимални 13 градуса. В сряда отново ще превалява дъжд в цялата страна. Вятърът ще е предимно слаб от североизток, в югоизточните райони до умерен. Минималните температури в по-голямата част от страната ще са между 6 и 11 градуса, максималните 10-15. Четвъртък ще бъде предимно облачно. Минималните температури ще са 3, максималните 16 градуса. Вятърът ще е слаб от югоизток. В петък ще бъде облачно, вятърът ще е умерен от север. Минимални температури на въздуха 8, максимални 14 градуса.
Ако сте здравно осигурен и искате да се възползвате от лечение при зъболекар, заплащано от Националната здравноосигурителна каса, е необходимо да се обърнете към стоматолог, който има подписан договор с касата за съответната календарна година. Договорите, които имат зъболекарите, са срочни. Заболяванията или така наречените дейности, които Здравната каса покрива за 2015 година, са разделени в две групи в зависимост от пола и годините. В рамките на една календарна година всеки пациент може да се възползва от един преглед при стоматолог и до две от последните изброени горе лечебни дейности. За бремени броят на прегледите при зъболекар са общо два. Услугите, заплащани от Националната здравноосигурителна каса, от които могат да се възползват децата, са в по-разширен обем спрямо тези на възрастните пациенти. Представям ви най-новата придобивка в Университетска болница Света Марина – робот за разтваряне на цитостатици. Той подготвя индивидуализирани точни дози за химиотерапия на онкологично болни пациенти. Роботът е първия в България, а в Европа само няколко болници разполагат с тази модерна система. Той изготвя индивидуалните дози за всеки пациент за много кратко време, като разтварянето на медикаментите се извършва в специални боксове, като възможността за грешка е силно минимизирана, което гарантира абсолютната точност и сигурност на готовия разтвор. Тази иновация предпазва персонала от вредите при разтварянето на силно токсичните медикаменти. Използвайки тази система, ще бъде възможно да се спестят милиони левове от факта, че остатъчните разтвори в флаконите на много от скъпо струващите медикаменти няма да се изхвърлят както досега, а ще могат да се използват многократно. В онкологичната фармацевтика е от изключителна важност приготвянето на точни и стерилни хемотерапевтични дози за всеки конкретен пациент. Технологията, предложена от робота за разтваряне на цитостатици Апотека Кемо, създава условия за ефективно лечение на пациента и безопасни условия за работа на оператора. Тя претегля активните съставки и разтвори, осигурява безопасност за пациентите с помощта на унифицирана система за безопасност чрез автоматично разпознаване на продукти, автоматична система за претегляне и етикетиране с помощта на баркод с цел постигане на максимална точност. В помещението за афереза. Това е първият етап на извличане на стволовите клетки от пациента, като извличането става с тези апарати. От месец април в Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна функционира Център по трансляционна медицина, който включва аферезна зала или лаборатория за извличане на стволови клетки, лаборатория за клетъчна терапия, криостат и лаборатория за аналитична и научна дейност. Аферезата може да протече, когато пациентът е в ремисия. Принципът на работа на аферезните апарати е чрез центрофугиране на кръв от пациента да се отделят плазмата и червените кръвни клетки от левкоцитния концентрат. Ценните стволови клетки се съдържат именно в него. Процесът отнема между 3 и 5 часа, време в което пациента лежи и гледа телевизия. Цикълът на лечение завършва по-късно с автоложна трансплантация или с връщане на стволовите клетки обратно в организма с цел по-бързото му възстановяване. В Центърът по трансляционна медицина на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна до месец септември са извършени 13 аферези и 3 автоложни трансплантации. We'll be right back.
Предполагам, че сте виждали много майки да извеждат навън на разходка детето си през зимните месеци, дори и да е много студено. Също така си мисля, че една от причините е те да разнообразят ежедневието си, но също така и да закалят своето дете. Знаете ли обаче, че за тази цел има определени принципи и правила, които трябва да се спазват, за да не отиде в другата крайност и детето да се простуди? Днес се отдава голямо значение на закаляването на детето, започвайки още от кърмаческа възраст, за да расте то здраво и да бъде по-малко податливо на болести и вредни влияния от околната среда. Тази седмица гост в училището за родители на списание 9 месеца във Варна е доктор Юлиана Йоргова. Нейната лекция е за закаляването на новороденото. Как да подготвим бебето за контакта с външния свят? Кога можем да започнем с разходките и как да обличаме своето дете през различните сезони са само част от въпросите, чиито отговори ще научите в тази заключителна, обширна и актуална тема. На всички е ясно, че закаляването е метод или начин на живот, който цели да предпази детският организъм и да го направи по-устойчив на различни влияния. Било то атмосферни, било то температурни, било различни външни въздействия на околната среда. Естествено, основните принципи всички ги знаем още от училище, от часовете, може би, по физкултура. Но има твърде много особености, които трябва във Варна така да ги знаем, за да можем да се възползваме от климата. Тези принципи са системност, ежедневност, без прекъсване, да има последователност, като се започва от по-леки към по-тежки и разбира се индивидуалните така мероприятия, тъй като всяко едно дете различно понася въздействието на околните, включително и на своята майка. Има деца, които много обичат да бъдат обгрижвани, да бъдат така масажирани. Има деца, които трудно понасят всякакво външно въздействие. Естествено, най-елементарното нещо, което правиме, това са въздушните процедури. Каквото и да направим, всяко едно дете се поставя в обекта на климатичните условия, в които живее. Варненският климат е известен с това, че е влажен, че зимата е ветровита, но варненската влага прави усещането за студ много по-силно, отколкото в един климат в средина България. Затова тези три неща много така би било добре от сега да ги запомните, че не бива да пропускате разходката, не бива да пропускате излизането навън, само ако навън вали, защото вие ще сложите найлона и бебето просто няма нищо да усети от тази разходка. По-добре го изведете там на балкона да подиша малко въздух, ако не е толкова влажно, отколкото да го разхождате запечатано в количката. Последователността е вторият принцип, който така обясняваме. Това е именно, че трябва постепенно да бъде извеждано бебето. Съществуват разни поверия в нашата нация, нали, че до 40-я ден бебето не бива да излиза, както и майката не бива да излиза. За жалост, ние не бихме могли да се съобразяваме с тези национални привички. Затова, защото ето тази година разполагаме с една дълга, прекрасна есенно-зимен период, който няма защо нито едно бебе и нито една майка да пропуска, тъй като много бързо ще дойде януари-феврари, когато освен климатичните особености ще навлязат и вирусните инфекции и тогава ние ще разчитаме повече на въздушните процедури в стаята. Другото, което всички питат, влажността, температурата на стаята. Моят отговор на този въпрос е следния. Действително важно е температурата, какво показва термометъра в стаята. Трябва да бъде около там 21-22 градуса. Но основното
основният ваш критерий трябва да бъде и вашето усещане. Когато вие влезете в стаята, където е бебето, леко облечено в домашни дрехи, вие не трябва да усещате дискомфорт. Защото вашето бебе ще бъде в там един от ъглите, завито, и температурите около него ще бъдат с плюс 2 градуса още, отколкото това, което показва термометъра. Специално така за къпането в днешно време повечето от нас имат добри условия в домовете, т.е. навсякъде температурата е еднаква. Не е нужно да се затопля някаква, нали, ако има тая възможност, достатъчно е навсякъде да бъде комфортна температурата. Така, второто полугодие вече препоръчваме, тук във Варна е нещо, което също имаме възможност да правим, така въздушните процедури на плажната ивица. В ходенето на плаж не е лека процедура. Трябва да се знае, че това уморява и харчи от енергията на децата. Затова трябва да бъдем много внимателни, но не бива и да пропускаме тези разходки във второто полугодие. Тъй като това, което в днешно време, за жалост, почваме да наблюдаваме, е, че има много деца, които в тези периоди, сега от тук нататък, всеки ден виждам по едно или две деца, които имат вече един дефицит на витамин D. Защо е това така? Всички казват, ами ние всеки ден излизаме, ние всеки ден ходиме на разходка. Да, но лошото е, че в летните месеци, когато времето е много горещо, ние крием децата, мажем с слънцезащитни кремове. Идва зимата, излизаме, но на детето очичките са оголени. Тоест, витамин D-то, тоест ултравиолетовите лъчи, откъде да влязат в кожата по този начин. И затова това са периодите, в които ние можем да натрупаме витамин D през кожата и да не разчитаме само на капките или на храната през зимните месеци. Водните бани е нещо, което всяко бебе обича. Сега, особено вече на пазара, има такива различни варианти за поставяне на бебето в вана с различни подложки, масажиращи. Така че не бива да се пропуска възможността на всяко едно дете, всеки ден, то да получи своята баня, както вие не можете без вашият душ. Така че бебетата започват така закалителните процедури във водните в коритото малко по-късно, т.е. малко в началото бързаме, защото времето е кратко. Едно бебе има 2 часа и половина между храненията. Вие докато го облечете, докато го разоблечете, докато поиграе, докато го облечете, времето минава. Но вече едно дете на 3-месечна възраст може спокойно да му отделите около час за тази баня, така че то да почувства удоволствията на водата. Повечето деца обичат водата, така че навика е този. В началото бебетата много плачат, когато са голички, но това е навик. Това е все още, то има усещането в корема на майката, както е било обвито от топлината на майката. Така че в началото може да плаче, но това не означава, че бебето не обича водната баня или не обича да бъде къпано. Постепенно то усеща това удоволствие и само търси това удоволствие. Слънчевите бани, аз обясних вече за тях, че хубаво е и е задължително всички деца да ползват слънцето максимално много, но в летните периоди трябва да се съобразяваме с високата слънчева активност и така от най-добрите часове за разходки и за излагане на слънце, това е до 11 часа и след обяд след 15 часа. Парка и разходките в парк. Това е така
мястото за комуникация на всички вас и долу-горе замества БГ Мама, Морската градина. И двете неща са хубави, и това, че можете да комуникирате, и това, че можете да разхождате вашите деца по-дълго време. Има възможности да бъде правено и не бива да бъде пропускано. Тъй като децата, разхождайки се, едно съвсем новородено бебе, вие сами ще разберете, като го разхождате из градината, то само движенията на листата, които то наблюдава, лежейки в количката, увеличават неговите емоции, и то, като го се прибере вкъщи, е така, спи добре. То се е изморило и наситило с интересни преживявания, нещо, което може би на вас няма да ви направи впечатление, разхождайки бебето с количката. Какво е много важно за малко по-голямата възраст, т.е. разходките как да бъдат така, че да не доведат до настинка? Що се отнася до бебетата, особено кърмените бебета, те настиват трудно. Трябва да се разсъблече голо на снега, за да то да настине. Но лесно настиват, когато твърде много ги облечете и когато често сменяте дрешките, защото решавате, че то се е изпотило. Това е най-опасното събитие, което се случва. Защо? Защото бебето, изпотявайки се, е затоплило своята кожа. Разобличайте го, вие просто го оголвате, духва го вятъра и нещата се случват. Това не бива да го правите, затова защото бебешката кожа е много голям, квадратурата на бебешката кожа е голям процент контакт с външната среда за тези възрасти. Затова трябва да внимавате, когато излизате. Най-важното нещо, което трябва да запомните, е да бъде облечено с естествени материи. Аз трябва да ви кажа, че страшно много се карам на майките, когато действително ги доведат бебета на кипрени, красиви, наистина много приятно. Снимаме с тях, слагаме си на таблата снимките и им се накарвам. Такива дрехи се обличат точно за 15-20 минути за някой фотоапарат. Останалото време, излизайки навън на разходка, бебето трябва да бъде облечено с естествени материи. Изкуствените материи запарват. Варна е влажен и ветровит град. Достатъчно е малко бебето да бъде позапотено и то се запарва вътре, и на следващата седмица майката го води като калинка на шарен. Обяснявахме тук за морските бани, за витамин D-то. Витамин D-то е най-важното нещо, което трябва да си мислите в така отглеждането след храненето. Затова, защото колкото едно дете там след 9, 10, 11 месец да поема храна, риба да речем, той изяжда съвсем малки количества и няма как само с храната то да насити витамин D необходимостта. Разбира се, всички ние профилактираме с различни видове медикаменти всяко едно дете, но това също не е достатъчно, защото не се знае колко от това, което давате през устата, се резорбира и усвоява в детският организъм. Едно дете след 5-6 месечна възраст вече е изчерпало депата, които майката му е предала от себе си, и то харчи много повече, отколкото може да получи с храна или било то с капките. Това защото едно дете тогава се движи, тогава му растат зъбите, тогава то расте, вече почва да удвоява, утроява своят размер. Всички тези неща водят до различни видове недоимъци и по тази причина се изчерпва защитата, и ето тези неща, които така следват в живота на бебето, почват да му правят, да създават проблеми на цялото семейство, когато вие заведете вашето дете на детска ясла, т.е. то влезе в колектив. Незрялата имунна система, контакта с различна микрофлора в средата с други деца, ранното преминаване към не съвсем естествени храни за кърмачето, както и най-вече храненето. Основните правила всички ги знаят, но някак си преминаването от
от млечната храна към другата, към захранването, децата имат някакви така дефицити, които трудно компенсираме и трудно установяваме. Тук така искам да ви обърна и на още нещо много голямо внимание. Детската консултация. Там в Здравна каса имате задължителна консултация един път месечно. Много от майките така отиват на консултацията неподготвени, т.е. очакват като отидат на консултацията те да получат всичко наготово. Много рядко това може да се получи за това кратко време, което има лекар с вас. Хубаво е действително консултациите да бъдат планирани и вие на тази консултация, като отидете, да можете спокойно да зададете каквито искате въпроси, колкото и да ви се струват те така смешни. Защото в този разговор лекарът може да направи някои изводи от вашият живот и живота на детето. Какво имам предвид, например? Виждам едно дете, долу-горе добре надава, добре се развива. Да, обаче то, да речем, не обича много храненето, не е свикнало с лъжицата и продължава да пие нощно време мляко с една бисквита вътре. Сутрин до обяд то не е гладно, защото това го засища. То губи едно хранене. Майката почва да се мъчи да го храни и така то става едно злоядо дете и става един обратен кръговрат. Т.е. детето започва да не получава всички необходими неща. Ако малко по-рано тези неща се знаят от вашият педиатър, той може да стимулира с нещо от хомеопатия или някакви природни така стимуланти, така че вашето дете да няма загуби в доставката на пластични и енергийни материали. Тук има много бремени и е много хубаво, че този слайд така го оставя малко по-дълго време да вашето внимание, защото действително до 6-я месец, когато майката прекарала бременността без никакви проблеми, т.е. няма дефицити, тя проблеми може да няма, но да няма дефицити. Т.е. кръвната и картина да е нормална, да няма някакви така загуби от различен характер, болести и така нататък. Така че бебето да може да е получило всичкия свой запас, който ще му трябва до 6-ят месец. Т.е. и майката трябва да бъде профилактирана по време на бременността, особено в зимните периоди. Пакетът медицински дейности при бременност се регламентира в програма Майчино здравеопазване. Включената медицинска помощ се поема от Националната здравноосигурителна каса тогава, когато жената е здравноосигурена. Предвидените дейности са с някои малки различия според това дали бременността протича нормално или е с риск. Рискова е една бременност при следните показатели. Бременната жена има право на избор при кого да следи бременността си, когато тя протича нормално. Това може да бъде общопрактикуващият лекар или специалист по акушерство и гинекология. Рисковата бременност задължително се следи от акушер-гинеколог. Какво включва пакетът по програма Майчино здравеопазване при нормална бременност? От първия преглед по програма Майчино здравеопазване до 42-я ден след раждането за прегледи, изследвания и направления за специалист, както и издаване на болнични листи и направления за ЛКК, не се заплаща нищо. Задължителни имунизации и реимунизации. Съгласно актуалния имунизационен календар на Република България се провеждат задължителни профилактични имунизации и реимунизации на определена навършена възраст.
Всички новородени се имунизират с ваксина срещу туберкулоза, БЦЖ и срещу хепатит Б до изписването им от родилния дом. От 2, 3 и 4 месец децата се ваксинират срещу дифтерит, тетанус, коклюш, полиомиелит, хемофилиус инфлуенце тип Б инфекции и пневмококови инфекции. Ако хепатит Б ваксината не е в състава на многокомпонентната ваксина, втора доза се прилага от първия месец и трета доза от шестия месец. Между 7 и 10 месечна възраст на децата без белег от БЦЖ имунизацията в родилния дом се поставя БЦЖ ваксина след отрицателна туберкулинова проба. От 12-я месец децата се вакцинират срещу пневмококови инфекции, но не по-рано от 6 месеца след прилагане на третия прием. От 13-ят месец децата се имунизират с комбинирана ваксина срещу морбили, рубеола и паротит. От 16-ят месец децата се вакцинират срещу дифтерит, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилиус инфлуенце тип Б инфекции, но не по-рано от 12 месеца след прилагане на третия прием. При всички здравно осигурени лица, задължителните профилактични имунизации се извършват от личния лекар след преглед в деня на вакцинирането и са безплатни за пациента. За здравно осигурени лица, които не са упражнили правото си на избор на личен лекар, задължителните имунизации могат да бъдат извършени безплатно в имунизационния кабинет на всяка регионална здравна инспекция на територията на областните градове. Освен задължителните, съществуват и така наречените препоръчителни имунизации. Те се извършват по желание на пациента с ваксина и срещу заплащане. Фонд инвитро. Фонд асистирана репродукция е създаден за да финансират до 3 опита инвитро при двойки с стерилитет. Максималната сума, която се отпуска, е 5000 лева на процедура. Право за нея имат двойки с следните проблеми. За да кандидатстват за помощта, жените трябва да са избрали медицински център, който има договор за работа с фонда. Лечебните заведения, с които работи фондът, са посочени в списък на интернет страницата на центъра. Това, което виждате тук, е автоматичен тъканен процесор, ново поколение. Капацитетът на новия тъканен процесор е 400 среза, получени от хирургичните клиники в болницата. С помощта на новата апаратура в клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна, времето за изработване на хистологични препарати може да бъде съкратено.
малките апаратури на първа клиника по хирургия, която представлява последно поколение ехографски апарат Хитачи с няколко уникални за страната възможности, които може той да извършва. До сега конвенционалната ехография си имала своите възможности, поради което е навлязла изключително широко в практиката и намира предложение при заболяване на черния дроб, при заболяване по принцип на корема, на бъбриците, панкреас, при диагностика на щитовидна жлеза, при диагностика на заболяване на млечната жлеза, заболяване на простатата. Уникалното при този апарат това е допълнителните функции, които той може да извършва, освен до тук широко използването, това е именно еластографията. Еластографията е един метод, който наскоро навлезе в ехографските изследвания, който позволява изследване на плътността на тъканите по начин, по който конвенционалната ехография не може да го направи. Прилага се при диагностициране на заболявания на органите в коремната кухина, както и на млечната жлеза, черния дроб и простатата. Методът на еластографията изследва плътността на тъканите, като помага за прецизно диагностициране и диференциация на доброкачествени и злокачествени заболявания и е от изключително значение при избора на терапевтичен метод. Диагностиката с тази ултразвукова система с възможност за стрейн еластография може да се извърши при всички пациенти на първа клиника по хирургия на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна при налична индикация за това изследване. През следващите дни ще преобладава облачно време. Във вторник ще превалява дъжд. Ще духа умерен, северо-източен вятър. Минимални температури на въздуха 6, максимални 13 градуса. В сряда отново ще превалява дъжд в цялата страна. Вятърът ще е предимно слаб от северо-исток, в югоизточните райони до умерен. Минималните температури в по-голямата част от страната ще са между 6 и 11 градуса, максималните 10-15. В четвъртък ще бъде предимно облачно. Минималните температури ще са 3, максималните 16 градуса. Вятърът ще е слаб от югоизток. В петък ще бъде облачно, вятърът ще е умерен от север. Минимални температури на въздуха 8, максимални 14 градуса. Инициатива на Световната здравна организация изминалата седмица бе насочена към пациенти, медици и правителства за повишаване вниманието и мерките при разумното използване на тези лечебни средства. Употребата на антибиотици е въпрос на предизвикателство и медицинско изкуство. Антибиотиците трябва да се назначават от лекар при строги показания за прилагане в конкретна доза,
а също така път на приемане и продължителност на лечението. Така съветват специалистите. Самолечението с антибиотици е изключено, защото може да доведе до нежелани странични реакции, а също така и повишаване на резистентността на редица бактерии. Важно е да се знае, че най-честите инфекции в зимния период са вирусните, а те не се лекуват с антибиотици, тъй като антибиотиците повлияват бактериалните заболявания. Самоинициативата, която някои пациенти предприемат за лечение с антибиотик, непредписан от лекар, компрометира възможността да се лекуват правилно инфекциозните болести и може да доведе до нарастващи размери на резистентността на тялото. Категорични са лекарите. Този тип лекарства могат да доведат до редица странични реакции. Някои са по-чести, други по-редки, предупреждават специалистите. Някои, например, може да доведат до алергия, обриви, отоци, повръщане, диария, докато други са токсични за малки деца, трети увреждат бъбреците, ушите и черния дроб. Конвенционалната медицина и хомеопатията, каква е връзката между тях? Противостоят или взаимодействат? За това разговаряме с доктор Петко Загорчев, председател на Българската медицинска хомеопатична организация. Хомеопатията алтернатива ли е на конвенционалната практика или противостои на нея? Не, може би това е най-голямата грешка сред колегите, които не познават хомеопатичният метод, приемайки като някаква алтернатива и за съжаление позиция на нелекари, които практикуват хомеопатия. За съжаление, в годините след 1920 година, когато нейното преподаване в университетите спира, когато приложението в болниците значително се редуцира, дори забранява в редица държави, хомеопатия се практикува от нелекари и тя, за съжаление, така наречената класическа хомеопатия, много често се противопоставя на част от хомеопатия, от конвенционалният лечебен метод. Дори в някои случаи на ваксинно лечение, ако щете на лечение на заболявания като епилепсия, шизофрения, рак, където хомеопатията има ограничени възможности, а конвенционалната медицина е в своята сила. Затова в никакъв случай тя не трябва да се приема като алтернатива. Сега, има наистина ситуации, в която тя може да бъде алтернатива, например лечението на вирусните заболявания. Ние нямаме противовирусно средство за баналните вирусни инфекции, които обаче от които страдат една огромна част от детския контингент. Естествено, в тези случаи опитът да лекуваме с антибиотици всяко едно дете, да лекуваме с мощни антипиретични средства, една температура под 38 градуса, дори от гледна точка на конвенционалната медицина е некоректен и неправилен. Ето в тези случаи хомеопатията обаче има точни възможности за въздействие, защото тя не повлиява върху съответният болестен причинител, който ние не сме открили, например, при вирусните заболявания, а влияе върху реактивните възможности на организма. Тоест, подава медикаментът информация, образно казано, на организма, как да се справи с тази ситуация болестна, в която е изпаднал. И затова хомеопатията е предпочитана като алтернативен метод, например при вирусните заболявания, при сезонните хреми, настинки, кашлици, причинени основно от вируси без бактериална инфекция, при малки деца, в детските колективи, в ученическата възраст, а пък въобщете даже и при възрастни пациенти. И самият аз като лекар-интензивист, в случаите, когато не сме могли да се справим с конвенционалните средства, дори в сравнително тежка патология, както например при пациентите с свински грип, които за съжаление в млада възраст се бяха поразявани изключително тежко, ние коректно отчетахме и интензивисти лекари и пулмолози, че за съжаление пред така нареченият синдром на алвеоларно запълване при свинския грип сме безпомощни. Защото се касае за една интерлевкинова буря, при която изгаря алвеоларният епител. Там нито антибиотици, нито кортикостероиди, нито каквито и да е други средства могат да спрат тази буря. Оказва се, че своевременното включване на точно подбрани хомеопатични медикаменти може да урегулира начинът, и аз имах наистина, например, медицински персонал, които са тотално алергични към всички антибиотици и към безкрайно много медикаменти.
За тях, наистина, хомеопатията беше алтернатива и между другото, това бяха две пациентки, които се стабилизираха значително по-добре от пациентите, които се опитахме да лекуваме с масивни антибиотици. Хомеопатията е алтернатива и при някои психосоматични заболявания, където имаме първоначалният старт на органичното заболяване, за съжаление, е промяна в психоемоционалната сфера на пациента. Една скръп от загуба на близък човек. Няма създадена таблетка за човешката болка и за човешкият скръп. Но има хомеопатични медикаменти, които могат да изгладят острите ръбове на психотравмата, на стреса. Да изведат пациента до тази ситуация и едно соматичното страдание на практика постепенно да изчезне. С една голяма част от случаите обаче хомеопатията се явява комплементарен метод към конвенционалният в различна степен и няма никаква, нито е ерес, нито противоречие, нито противоречи на принципите на хомеопатичният подход при едновременното приложение на конвенционално и неконвенционално, неконвенционален метод на лечение, какъвто е хомеопатията по закона за здравето. На практика истинският лекар, който владее и двата метода, може да прецени кога какъв медикамент ще използва. И често пъти в своята практика аз постъпвам по същия начин. Идват пациенти с дете с пристъп от бронхиална астма. Казвам на майката, съжалявам, ние ще подходим в момента конвенционално. Ако трябва, ще лекуваме инфекцията, ако трябва, ще подадем бронходилататор, ако трябва, ще включим и хомеопатично лечение, да речем срещу вирусният причинител и по начин, по който боледува детето. И постепенно се съзвучава на симптомите, когато започне периодът на ремисия, постепенно конвенционалните средства ще намалеят, ще се снижат, без обаче да противоречим на приетите консенсуси и протоколи за лечение на определени заболявания, каквито имаме за бронхиална астма, за хронична уртикария, ако щете и така нататък. И в немалка част от случаите тя може да бъде и използвана като палиативно средство, там където, за съжаление, са изчерпани възможностите на конвенционалната медицина. Етрогенните увреждания са много големи, а страданието на пациента, за съжаление, продължава. Например, в онкологията, където често пъти вече мощните аналгетици, за съжаление, водят до сериозни увреди върху психиката, върху здравето, а болката е жестока, страданието немалко. Хомеопатията като палиативен метод е нелоша в тези случаи. Имаме и доста пациенти, както и във Франция. При много пациенти тя не може да лекува рак и да бъде алтернатива. Но може да бъде едно прекрасно комплементарно средство, с което да потиснем част от страничните ефекти, които се развиват в хода на това лечение, да снижим страхът, да снижим психоемоционалният стрес, да намалим прагът, да повишим прага на болево усещане, да подобрим качеството на живот на пациента. А в терминалните фази можем да бъдем наистина и алтернатива тогава, когато пациентът все пак трябва да получи облекчение, състрадание, помощ. И това е немалко, защото всеки има право както на достоен живот, така и на достойна смърт.
Сексер 3 за едновременна ехография, така наречения ехоендоскоп, което представлява комбиниран уред между обикновен ендоскоп с ехографски наконечник, което дава възможността за извършване на така наречената ендовумена ехография, т.е. във вътрешната страна на органите. Ехоендоскопската система в първа коремна хирургия на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна дава възможност едновременно за диагностика и лечение. Самата процедура е по-продължителна, затова се прилага под обща анестезия. Тази комбинирана технология е щадяща и безопасна за пациентите. Често приложение намира при заболявания на панкреаса и жлъчката. Виждате тук е една нова придобивка за клиниката по обща и клинична патология. Представлява един автоматичен скенер за хистологични препарати, който дава възможност да се получи дигитален образ на препарати, с които работим ежедневно под формата на биопсии. 400 среза могат да бъдат дигитализирани в рамките на един работен ден на новия скенер за хистологични препарати в клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна. Работата с дигитални образи дава нови възможности за теледиагностика, морфометрия и разширява възможностите за обучение и научни изследвания на специализантите на болницата и на студентите на Медицински университет Варна. Тъпнея и хъркането са често срещани състояния, които се характеризират с епизоди на спиране на дишането по време на сън. От този проблем страда значима част от работоспособното население, а липсата на лечение би могла да доведе до инвалидизация. Доказано е, че обструктивната сънна апнея е независим рисков фактор за развитието на мозъчен инсулт и повишаване на риска от сърдечно-съдови заболявания. По този начин индиректно се намалява качеството на живот. Основните симптоми на сънна апнея са: дихателни паузи по време на сън за над 10 секунди, шумно хъркане с последващо спиране на дишането, повишена подвижност по време на сън, дневна сънливост, трудно съсредоточаване, липса на енергия, също така и спонтанно заспиване през деня, особено по време на шофиране и други. Лечението на сънна апнея може да варира значително, а именно от прилагането на консервативни мерки като отслабване или смяна на позицията на сън до хирургическа намеса.
единственият в България университетски медико-дентален център към Медицинския университет Варна по повод първата си годишнина подарява на всички желаещи безплатни комплексни профилактични прегледи за диагностика на сънна апнея и причините за хъркане. Подробностите вижте в следващата информационна рубрика. Трансплантации. Трансплантацията е едно от най-големите чудеса на съвременната медицина. Тя представлява сложна операция, при която на един болен човек се присажда ново сърце, бъбрек или дори тъкани и клетки. Това позволява на стотици хора с много тежки заболявания да продължат живота си напред. За тях единственият шанс за лечение е получаването на нов орган, тъкан или клетка, тъй като техните са прекалено увредени. Единствената операция на света, която позволява това да стане възможно, е трансплантацията. Видове трансплантации. Органната трансплантация може да бъде на сърце, черен дроб, бял дроб, бъбрек, панкреас и черва. За сега в България се присаждат само сърце, черен дроб и бъбреци. При останалите видове трансплантации пациентите трябва да кандидатстват за лечение в чужбина, а Министерството на здравеопазването покрива разходите. Тъканната трансплантация представлява присаждане на тъкани. Тя се използва за операции, при които е нужно имплантирането на кожа, кости, хрущяли и други. В България има държавна тъканна банка в Пирогов, която задоволява нуждите на цялата страна. Клетъчната трансплантация представлява присаждане на клетки. Най-често те са хомопоетични стволови клетки. Те се използват при лечение на сериозни онкохематологични заболявания. Къде се извършват трансплантации в България? Болниците, в които могат да се извършват трансплантации на органи, са 6. Те са Университетската болница Лозенец, Александровска болница, Света Катерина, Военно-медицинска академия и Пирогов в София и Университетската болница за активно лечение Света Марина във Варна. Клетъчни трансплантации се правят и в Националният хематологичен център София. По закон, разходите за всички дейности, свързани с извършването на трансплантацията и последващото приемане на медикаменти, се поемат от държавата за всеки здравноосигурен български гражданин. Първа клиника по хирургия е специализирана в лечението на заболяване на правото и на дебелото черво. И във връзка с това имаме обособено диагностично звено, което цели точната диагностика и стадиране на раковите заболявания на ректума. В случая представям апарата за ендоректална ехография, чиято цел е точното локално стадиране на карцинома на ректума. 3D ендоректалната ехография дава възможност за стадиране на тумора, което има важно значение при вземане на решението за избор на терапевтичен подход. Резултатите от изследването се отчитат и при определяне на дозите и продължителността на предоперативното лъчетерапевтично лечение. В рамките на 3 дни лектори от Университетската болница Света Марина дискутираха по актуални теми, свързани с тази област на медицината. Бяха разгледани казуси, свързани с конкретни клинични случаи. Проведоха се и демонстрации. 11-то издание на форума Варненски ендокринни дни се проведе в хотел Адмирал на комплекс Златни пясъци. Инициатор на този форум е професор доктор Кирил Христозов, ръководител клиника по ендокринология и болести на обмяната в Университетската болница във Варна. В фокуса на тази годишното издание бе диабетът. Това е социално значимо заболяване в световен мащаб, което води до инвалидизиране, усложнение на сърдечната дейност, трайно влошаване на качеството на живот на пациентите и повишена смъртност. В фокуса на тази годишното издание на Варненски ендокринни дни е диабета,
Защо е така? Акцента наистина в тази годишното издание на Варненски ендокринния диабет, верно е. Това е свързано с завършилите няколко световни и български форума, свързани с лечението на захарния диабет. Това е свързано с новостите в лечението на захарния диабет. Така че колегите ми, те са запознати с много от тези неща, но целта ни беше отново да акцентираме и да може би подскажеме нови възможности, които предстоят да се появят. Това го пазиме в тайна, то ще бъде съобщено, но като цяло бих искал да кажа, че се увеличава арсенала в ръцете на ендокринолога при лечението на захарен диабет. Какви са съвременните методи за лечение на захарен диабет? Моят колега и добър приятел професор Йотова по много хубав начин разви лекцията си за съвременно лечение на захарен диабет при деца. Помпеното лечение е едно от тези видове. Прилагаме го и при възрастни. Но основната маса от диабетици, това е тип 2 захарен диабет. Ако е в някакво съотношение, това е 95 към 5, до 90 към 10, в полза на тип 2 захарен диабет, известен като възрастов, старчески тип диабет, където основното лечение е с таблетки, то се започва с това. В момента, в световен мащаб, има огромен избор и нови медикаменти, свързани с лечението на точно този тип диабет. Това беше показано на няколко световни конгреса, предстои да се обобщи в края на годината. Има световния конгрес по диабет в Канада, където може би като някакво обобщение и по принцип този конгрес дава препоръките си за целия свят за лечение на захарен диабет, независимо дали се касае за бедни или богати държави. С какво са свързани тези нови терапии? Навлизане по-дълбоко в патогенезата на захарен диабет тип 2 и откриване и въвеждане на още по-ефикасни медикаменти, които целят не само контрола на кръвната захар, но и предотвратяване на основните осложнения при захарен диабет, това са сърдечно-съдовите. Това е най-новото в момента, което се показва в проучвания, които доказват тази ефективност. Професор Христозов, има ли тенденция към увеличаване на ендокринните заболявания изобщо? Ако говорим за ендокринни заболявания, бих споменал думичката социално значими. На първо място е диабет. В лекциите си непрекъснато коментираме това, като в момента по света, например, има около 380 милиона диабетици. Предстои през 35-та година настоящия век да станат 580. Това са прогнози, но те се сбъдват. Усещате за какви цифри става дума. Друго социално значимо заболяване, което догонва захарния диабет, това си е, нали, признато и доказано, това са заболяванията на щитовидната жлеза. Особено раздела възлеста гуша. Точно там се крие щитовидния рак. Защо си говорим непрекъснато за това? Ами защото ако точно този рак щитовидния се диагностицира и правилно лекува в ранните си стадии, то е напълно лечим. И виждате какви усилия се така вкарват в търсенето на такива пациенти. Начинът е да ги открием с ехографски преглед. По принцип в цял свят се счита,
че щитовидните заболявания догонват някъде в някои страни, изпреварват честотата на захарния диабет. И се хвърлят как големи усилия в диагностиката и превенцията, раното откриване на тези заболявания. И защо такива честоти, защо такива усилия? Ще спомена веднага Чернобил, Фукушима. Това са двете трагедии, които се случиха и се счита, че точно ионизиращите лъчения са основата за увеличаване честотата на тироидните възли, конкретно на тироидния карцином. Третото социално значимо заболяване, това е остеопорозата. Това заболяване е в така полезрението на различни видове специалисти. Това са ендокринолози, ревматолози, гинеколози, ортопеди. Защо ортопеди? Защото края на една остеопороза е счупване. И именно нашите усилия са в това да предотвратим такива счупвания. Основният така контингент, група от пациенти, това са постменопаузалните жени. Вече се обръща и внимание и на мъжете в тая възраст, малко по-късна. И съответно нарастват непрекъснато диагностичните възможности и лечебните подходи при лечение на остеопорозата и съответно споменах предотвратяване на фрактурния риск. При ендокринните заболявания има наследствен фактор, но има ли все пак някаква ефективна профилактика и ако има, на каква възраст е подходящо да започне тя? Една от моите лекции точно така беше как да откриваме и предотвратяваме развитието на захарен диабет тип 2. Усилията в предотвратяването на захарен диабет тип 1 са не много успешни. Но по отношение на захарен диабет тип 2 има така напредък и той е съсредоточен върху кое? Ами основните причини за тип 2 захарен диабет са наследственост, да определим около 20%, това, което не може да се промени. Значи пациента унаследява ген за диабет от родителите си. Но кои са коригируемите фактори? Заседналият начин на живот и стреса. Ще кажете, кой не е в стрес. Значи трябва да се намери подходящата формула, това да се намали, а по отношение на наднорменото тегло, което е основно свързано с развитието на захарен диабет, се прилагат различни програми за промяна в начина на живот. Това е най-важното и най-трудното. Споменахме тук, че едва около 10% от тия, които би трябвало да го направят, успяват. Това е и скъпо. Другото е медикаментозното лечение. Има доста голям арсенал от медикаменти, които са насочени към предотвратяване развитието на захарен диабет от предиабетни състояния. Т.е. да не се направи крачката към явния диабет. Има възможност и там би трябвало да бъдат вложени усилията на общество, лекари и разбира се самия потърпещ пациент, семейство. Пак става дума за волята на пациента да оздравее и да положи усилия. Какъв е вашия съвет към хората, които имат някаква наследствена предиспозиция? Явно се съсредоточаваме върху захарен диабет. Съветите са. Първо ще тръгнат за условен начин на живот. После да откриеме тия, които са рискови. Ние ги знаеме кои са. И оттам нататък, когато вече са направени изследвания, особено между другото, в медицинския университет имаше кампания студентска за откриване на застрашени от захарен диабет, даже и открити такива.
такива диабетици. Тоест да се открият такива с усилия, кое мина цялата общност активно от медицинската, това са задължения, профилактиката, задължения на личните лекари. Но и самите членове на семейства, където има застрашение, да се открият застрашение и да се предприемат при наличие на наднормено тегло, то е в около 90% от случаите, предприемане на мерки за повишена физическа активност, елементарна, ходене всеки ден, 5 км, за Варна, от Червения площад до четвърта буна и обратно, намаляване на калорийния внос за сметка на сладкарски изделия и животински мазнини. Основно, те трябва да изчезнат от вечерната маса. Те там са. Те трябва да изчезват и от полезрението на застрашението и да не ги вижда, за да не ги употребява. Или ако много му се иска, да ги заменя с такива, които са подходящи вече като за диабетици. Редовно проследяване, ако има някакви гликемични нарушения, например, нарушен глюкозен толеранс, който е предиабет, на 6 месеца изследване, и ако се наложи медикаментозно лечение, за да не се премине към захарен диабет. И нещо още много важно. Захарен диабет ръка за ръка върви с сърдечно-съдови усложнения и болести. Къде е индуцирани от захарен диабет? Къде от други фактори? Стрес, наследственост? Тоест контролът на такива пациенти трябва да бъде тотален, защото крайното, което се случва при такива диабетици, е сърдечно-съдове усложнение, най-често инфаркт или инсулт, с последваща инвалидизация или смърт. Това е инвестицията, която би трябвало всеки застрашен от диабет или установен вече да извършва. Форумът има за задача да насочи вниманието на специалистите върху новостите в методите на диагностика и лечение на ендокринните заболявания и да обърне особено внимание на диабет. Специалистите се обединиха около важността на тезата за съсредоточаване на усилията в ранната диагностика и профилактиката на тези социално значими заболявания, за да бъдат намалени възможните трайни усложнения при пациентите. Ще се занимаем с един въпрос, който като че ли доста знаем за връзката между сърдечно-съдовия риск и кръвната глюкоза, но не толкова, когато тя е в стойности под диабетните и има доста противоречиви резултати. Известните факти са, че прогресията от нормален глюкозен толеранс до явен диабет преминава през преходен стадий, който се нарича нарушен глюкозен толеранс. Както забелязвате, не е нарушена гликемия на гладно, а преференциално нарушен глюкозен толеранс. Бета-клетъчната дисфункция и инсулиновата резистентност са главните дефекти при тип 2 захарен диабет. Също те са отговорни за прогресиране на нарушения глюкозен толеранс до тип 2 захарен диабет. И дори нормогликемичните лица с нарушен глюкозен толеранс има си предвид, когато глюкозата на гладно е в нормални стойности, изявяват тези дефекти. Повишената глюкоза на гладно е също кандидат за развитие на захарен диабет по-късно във времето и двете категории се наричат предиабет поради постепенната си прогресия, но по-малко коментираните факти са, че много проучвания, и клинични, и епидемиологични, показват, че нарушената глюкоза на гладно и нарушения глюкозен толеранс са различни типове на глюкозно нарушение с различни метаболитни нарушения. Те често се обединяват, но в крайна сметка имат различна патофизиология. Изолирания нарушен глюкозен толеранс може да се сложи като категория с мускулна инсулинова резистентност, докато повишената глюкоза на гладно, инсулинова резистентност на нивото на черния дроб. Това са двете основни различия. Така че повечето проучвания показват, че нарушения глюкозен толеранс е по-силен за предсказване на макроваскуларните нарушения спрямо повишената глюкоза на гладно. В едно сравнително дълго проследяване
се оказва, че връзката между сърдечно-съдовите събития с глюкозата на гладно или на втория час е експоненциална. Тоест тя нараства непрекъснато и тази връзка започва още по диагностичните нива на глюкозата, както за повишена глюкоза на гладно, т.е. доста преди това, така и за глюкозата на втория час, още преди да е достигнала стойности на нарушен глюкозен толеранс. Освен това, сърдечно-съдовата смъртност при лицата с нарушен глюкозен толеранс е близка до тези с изявен тип 2 захарен диабет и доста по-голяма спрямо тази при повишената гликемия на гладно, макар че не всички проучвания подкрепят това, повечето, и глюкозата на втори час е с по-добра предсказваща стойност за сърдечно-съдовата смъртност. Този слайд, предполагам, че го знаете, от ДИКО от проучването, което показва, че с увеличаване на глюкозата на гладно във всички категории не се повишава кой знае колко сърдечно-съдовия риск или риска от обща смъртност. Обратно по вертикалата, с нарастване на глюкозата на втори час, било в стойности на нарушен глюкозен толеранс или в диабетни стойности, рязко се увеличава този риск. И разбира се, смъртността при едно много дълго проследяване, сърдечно-съдовата смъртност, расте с увеличаване на глюкозата на втори час в диабетни стойности, като тази тенденция е запазена и тогава, когато са изключени всички фактори, рискови фактори други, за сърдечно-съдови заболявания. Оказва се, че риска на пациенти с нарушен глюкозен толеранс и неизвестен до тогава диабет е почти еднакъв и доста по-голям спрямо лицата, които са с нормална глюкоза на втори час. Различни ли са в крайна сметка двете преддиабетни състояния? Какво се знае? Инсулиновата резистентност е генетично предопределена. Тя може да съществува дори при пациенти без захарен диабет и дори при по-слаби пациенти. И затлъстяването и физическия инактивитет са състояния на инсулинова резистентност, така че ако върху генетично предразположени индивиди се добавят фактори, които влошават инсулиновата резистентност, се стига до бета-клетъчна дисфункция, която увеличава инсулиновата си секреция, но в крайна сметка тази инсулинова секреция, макар и повишена, не е достатъчна, за да преодолее резистентността на тъканите. И с времето първо постпрандиалната гликемия се повишава и чак след това глюкозата на гладно. Лицата с нормален глюкозен толеранс, това е тяхното инсулиново действие, оценено като поемането на глюкоза в инсулинчувствителните тъкани, започва да намалява с влошаване на инсулиновата резистентност. Така че искам да ви обърна внимание, при пълни лица с обезитет, които са с нормален глюкозен толеранс, тяхното инсулин-медиирано поемане, т.е. действието на инсулина, е вече много повече намалено спрямо тези, които са с нормална глюкоза. И постепенно се влошава тогава, когато развиват нарушен глюкозен толеранс. Така че какво се оказва? Тези индивиди, които са с нормален глюкозен толеранс, но вече пълзят към горната четвърт на нормата за кръвната глюкоза на втори час, са загубили около 50% от бета-клетъчната си функция. А тези, които са с нарушен глюкозен толеранс в горната четвърт, без да достигат диабетни стойности, са загубили 70-80% от бета-клетъчната си функция. И доста известни диабетолози считат, че от патофизиологична гледна точка лицата с нарушен глюкозен толеранс би трябвало да се считат за такива с тип 2 захарен диабет, което се вижда и от схемата. Още в категорията нарушен глюкозен толеранс бета-клетъчната функция е загубена. Какво се оказва по отношение на микроваскуларните осложнения? В ДПП проучването, когато нарушение глюкозен толеранс персистира за 3 години, близо 8% имат вече диабетна ретинопатия. Ако той за 3 години прогресира до втори тип захарен диабет, имат диабетна ретинопатия в 12,6%. Или
тази диабетна ретинопатия се случва при глигиран хемоглобин 5,8% в групата с нарушен глюкозен толеранс и при 6,4% глигиран хемоглобин в групата с развил диабет. Тоест доста по-преди стойностите 6,5 за определение като диагностични за захарен диабет. Или в обобщение, лицата с нарушен глюкозен толеранс са максимално, почти максимално вече инсулиново резистентни, загубили са 80% от бета-клетъчната си функция и в почти 10% имат диабетна ретинопатия. Така че именно за това тези лица с предиабет с какво се различават от пациентите с тип 2 захарен диабет. Еквивалентни сърдечно-съдови рискови фактори ли са в такъв случай нарушение глюкозен толеранс и тип 2 захарен диабет? Както ви казах, връзката между нивата на глюкозата и сърдечно-съдовите заболявания започва още в нормални граници за кръвната глюкоза. Тя е непрекъснато увеличаваща се, без ефект на границата, над която да спира да действа. И двете глюкози на гладно и на втори час са свързани с сърдечно-съдовия риск, но по-силната корелация е с глюкозата на втори час. И ако се добави плазмената на глюкоза на гладно към постпрандиалната глюкоза, това не увеличава допълнително риска. И това се вижда от известното Дикот проучване, при което се оказва, че ако диабета е диагностициран според кръвната глюкоза на гладно и се сравни с повишената глюкоза на гладно с тази категория пациенти, те имат доста голяма разлика в риска. Много по-нисък за пациентите с повишена глюкоза на гладно, която е малко по-висока от тези с нормален глюкозен толеранс. Обратно, ако пациентите се извадят пациентите с нарушен глюкозен толеранс, т.е. с хипергликемия на втори час, те имат значително по-голяма разлика в риска спрямо лицата с нормален глюкозен толеранс, а диабета, ако е определен на 120-та минута като критерий, почти няма разлика в сърдечно-съдовия риск спрямо пациентите с известен захарен диабет. Най-модерният лъчетерапевтичен център в България се намира в университетска многопрофилна болница Света Марина Варна и разполага с два линейни ускорителя последно поколение. Достъпът до лечението в центъра по лъчетерапия е безплатен за всички пациенти, минали онкологични комисии. През месец октомври предстои инсталацията на първия в България линейен ускорител, специализиран за радиохирургия. Капацитетът на центъра е 50 пациента дневно или 1500 пациента на година. Записването за консултации става на следните телефони. 5-ка здравноосигурителна карта. Българските граждани, които са с непрекъснати здравноосигурителни права съгласно българското законодателство, могат да ползват при необходимост медицинска помощ в държавите от Европейската общност, Европейския съюз, Европейското икономическо пространство и Конфедерация Швейцария. Медицинска помощ в тези държави за сметка на Националната здравноосигурителна каса може да бъде получена от чужди лечебни заведения или лекари само след предоставяне на валиден удостоверителен документ за наличие на непрекъснати права в България. Позитронно-емисионната томография е сравнително нов образен метод, като във варианта PET-CT, който е наличен и в болница Света Марина, е достъпен за клинично приложение от 2001 година. Апарата, с който разполагаме, е инсталиран от 2009 година и е първия в страната. И на практика апарата с, и екипа с най-голям клиничен опит в България. До момента са изследвани около 11 000 пациенти. Приложението на техниката е почти изцяло в областта на онкологията. Най-масовото приложение е при пациенти с лимфоми, с болест на Ходжкин и с неходжкинови лимфоми, като се прилага начално стадиране, оценка на терапевтичния отговор, потвърждаване на ремисия. Във всеки един етап от цялостния менеджмент на пациента. Широко е приложението при белодробен карцином, при колоректален рак и разбира се при
голям брой други онкологични диагнози, където обаче индикациите са доста специфични и касаят конкретна клинична ситуация. Апаратът намира широко приложение и в неврологията, като акцентът е върху диференциална диагноза на деменции, предоперативна оценка при пациенти с епилепсия и при пациенти с двигателни нарушения. За извършването на позитронно-емисионната томография са необходими радиоактивни изотопи и радиофармацевтици. От 2013 година към отделението функционира единственият в страната циклотронен комплекс за производство на радиофармацевтици. Състоя официалното награждаване на победителите от надпреварата Купа 8 декември. За представянето на отборите на Медицински университет Варна ще разберем в следващият репортаж. Медицински университет Варна стана шампион по мини-футбол, плуване и боулинг на тази годишната купа 8 декември. Носителите на призови отличия от ежегодния турнир, в който взеха участие всички висши учебни заведения във Варна, получиха своите награди на официална церемония. На турнира по мини-футбол участие взеха общо 10 отбора, като на полуфиналите един срещу друг се срещнаха двата отбора на Медицински университет. Миналогодишният шампион на турнира спечели мача и на финала се изправи срещу представителите на Технически университет. С краен резултат 1-0 бъдещите медици се наложиха на своите опоненти и спечелиха отново шампионската титла. Бяхме най-добри отбор и очаквано спечелихме. На два пъти не се изплъзва първото място, но най-накрая стана най-логичното нещо, което може да се случи. Затрудниха ли ви отборите от другите от университети? Да, полуфинала и финала бяха по-трудни, но като цяло, пак казвам, бяхме най-добри отбор и логично спечелихме. А колко често се налага да тренирате, за да постигате това ниво на игра? Тренираме три пъти в седмицата. Сега в тренировките вече се включиха и момчетата от чуждоезиковото обучение и това ни помага да вдигаме нивото. В плувната надпревара студентите от медицинския станаха комплексни победители. При жените на 50 метра бътерфлай първа финишира Антония Стоянова, следвана от Алина Шигри, а почетната стълбичка допълни Катерина Олещайн. На 50 метра гръб победителка стана Нора Пендов, а третото място зае отново студентка от Медицинския университет Антония Стоянова. В бруст дисциплината златото грабна Цветелина Керязова, а с бронз се окичи Франциска Клеес. На 50 метра свободен стил най-бързо разстоянието преплува Светелина Керязова, втора стана Нора Пендов, а трета финишира Велина Богданова. Аз се състезавах в три дисциплини, 50 брус, 50 крол и 5 по 50 щафета. В 50 брус не ми беше чак толкова трудно, защото аз съм се занимавала с плуване и преди и това е основната ми дисциплина, но в кроловата дисциплина срещнах затруднения. Там се състезавах срещу моя съотборничка Нора Пендов. И тя също се представи много добре. Аз успях да я победя едва с 300-ни. В щафетата 5 по 50 победата ни беше безспорна на Медицинския университет. И това е. Какви са вашите бъдещи планове в сферата на спорта?
В сферата на спорта нямам бъдещи планове. Бъдещите планове са свързани с фармацията. Това е, което съм избрала и това са бъдещите ми планове. Мъжете от Медицинския университет Варна също спечелиха медали. На 50 метра гръб бронзът взе Александър Ботунов. В свободния стил трети стана Кристиан Кръстев, а в брустах Христофорус Боцарис също финишира трети. На смесената щафета 5 по 50 метра свободен стил отборът на Медицинския университет Варна беше най-добър от всички останали представители на другите университети и заслужено зае първото място. Последователите на Хипократ се оказаха много добри в събарянето на кегли по боулинг пистата. Отборът на Медицинския в състав Александър Джабаров, Веселин Григоров, Ростислав Колев, Кристиан Йорданов и Добромир Цонев успя и в тази надпревара да грабне златото. За купа 8 декември бе организиран шампионат по стритбол, където баскетболистите Пламен Бекяров, Илхан Арабаджиев и Мерт Симит заеха второто място. Волейболният турнир, който се проведе в спортната зала на Икономическия университет, тази година бе изпълнен с вълнуващи срещи. Играчите на треньора Борис Янков започнаха участието си в волейболната надпревара с летящ старт, побеждавайки убедително състава на Варненския свободен университет с категоричното 3-0 гейма. Следващата им среща в програмата беше с отбора на Военноморското училище, като в началото на мача момчетата от Медицинския показаха отлична игра и заслужено спечелиха първите два гейма. Макар срещата да изглеждаше предрешена, противниците им успяха да осъществят обрат и по този начин отборът на Медицинския университет не успя да излезе като победител. Първите два гейма много добре се справихме, спортно-технически. Вкарахме се сериите, то основно сериеса победи. И от това, че те разпределител не можа да даде точката на първа линия, но оттам нататък просто явно да кажа, че сме заспали и отнесахме, увлекахме се от победата и по този начин те не обърнаха и един вид сам събихме. Кой е следващия ви противник? Техническия. Какво е вашето очакване за двубоя? Еми, ако не грешим, може да победим всеки, както миналата година. Просто да си играем нашата игра в нашото поле и да не гледаме другия противник. Въпреки желанието за победа на медиците, в следващата среща късметът им обягна. Те имаха за съперник отбора на Техническия университет. Момчетата от Медицинския показаха борбен дух на волейболното поле, но загубиха срещата. Последният матч на Медицинския университет бе особено драматичен. Там отново се стигна до 5 геймова драма и силите на игрището бяха изравнени. Като опонент медиците имаха състава на Икономическия. В развръзката на срещата разликата от две точки успяха да направят домакините. Така в общото класиране играчите от Медицинския заеха почетното трето място. Организаторите на турнира също се бяха погрижили за любителите на кроса. В изминаването на дистанцията от 2 км бронзово отличие взе студентката Ванеса Борст, а при мъжете Стефан Михайлов също финишира трети. Вие бяхте с информационният блок Бъдете здрави с колегата Боряна и колегата Кенан. И днеска разгледахме повече за какво означава хориотерапия, самолечението с антибиотици. Надявам се, че тази информация била полезна и интересна за вас. Бъдете с информационният блок на Movie TV и утре. И не забравяйте, бъдете здрави! До скоро!